i dindi. Ti vem kotak na skrzydło. Не ли коя ще дадам кота книжка? Каква книжка? Въпросът е дали сме живи. Остави книжката. То пък, защото ако мислиш, че веднага ще усетя, че има сирени зад мене, пък кога ще спра? Кога ще газ и бе, ако те даваш газ тук? Има шанс да избегам. Зави си към колата. Като гледах тази кола, аз беше като вашето. Не вашето. Така че голям шанс има да избегаме. Вайфай някакъв.